Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Когато се споменава името на писателя Деян Енев, без преувеличение на преден план излиза асоциацията с разказвача, човекът, който твори кратки разкази. Разбира се, ако се замислим, излиза и асоциативно, но вече извлечено чрез познание името на човека, пак говоря за Деян Енев, с чиято енергия романа на Георги Божилов Калуня Каля придоби така особена национална популярност и заживя сред българската литература като един от примерите за класика. Деян Енев има нов сборник с разкази. Ето го как изглежда. Издателство Рива. Лала Боса, това е сборник, който носи наименованието на един от разказите в него. Докато го четях, си казах, че изпитвам много странно усещане. И то е странното усещане, сякаш си седя в кръчма от най-така стария народен традиционен вид и Деян Енев ми разказва истории. И ми ги разказва с лекотата, с естествеността, с която се разказват истории. И чак когато свърши прочита на разказа, се замисляш и си казваш, че това не е просто история, това е литература, това е разказ. Затова си казах, че ще говорим за сборника Лала Боса, като за краткото разказване на Деян Енев. Разбира се, тук е и литературния критик Никола Иванов, който е включил в балната зала своята така поредица с изведени с качество и стойност български творци и Деян Енев. Добре дошли. Здравейте. Ви казвам. Здравейте. Сега искам да попитам, да започнем първо с това. Наистина много различни, необичайни са тези разкази. Те сякаш нямат температура, а просто са един наратив, който обаче придобива вторично стойността на естетика, на социална категория, на откритие. Търсено, целенасочено ли беше това като стил и това част от вашето развитие ли е като писател? Да, ви казвате нещо важно, което ме радва. Това наистина е част от моето развитие като писател. С годините, все пак, като си давам сметка, правя 40 години писателска дейност. Първите ми публикации са от 78 година в списание Родна реч, 79 година. С годините за мен е все по-малко важно външната опаковка на разказа. Онова, което така се натрапва на читателското внимание като художественост. И все по-важно става за мене онова, което е ядката в художественото произведение. Тук съм се опитал някакси да обеля тези истории от всичко онова, което може да бъде или да се възприеме като външно, и да оставя единствено онова, заради което се пише един разказ. Социална типологизация може да се обобщи и това, което съдържат като основно послание вашите разкази. Някои от разказите. Някои от разказите. Да, да. Кое ви даде аргументите да така поставите Деян Енев в челото на съвременната българска белетристика и изненадва ли ви това развитие при него? Не бих казал, че ме изненадва, тъй като и предишната му книга, Дърводелецът, пак с разкази, води към тази.
Да. Тоест, той някак си задълбочава интелигентността, нали, в писането си. Освен това, Диан Ем, за да го поставя в балната зала, там са до момента някъде около 45-50 автора, които аз смятам за последните 60-70-80 години българската литература като най-добрите. Аз съм имал достатъчно аргументи като разказвач, защото Диан Енев, освен всичко друго, смята се, даже в световната литература има съществува едно мнение, че разказът е царя на литературата, особено късия разказ. Колкото и да е спорно това твърдение, има и нещо вярно в това, тъй като количествено са най-малко авторите, майсторите на късия разказ в световната литература, като че ли. И в всъщност това е... Но пък има ярки имена. Има, да. Има, но да кажем в романа, в поезията са най-много, но разказа като че ли е най-трудният жанр, късия разказ. Нали? Защото в много малък обем ти трябва да... Ще призная, например, че формулировката така условно на темата краткото разказване на Деян Енев е една своеобразна перефраза на един разказ на Хемингуей, краткото щастие на Фрэнсис Маккомбър, което пък като продукт е илюстрация какво означава разказ, именно разказ. Разказваш една история в сбит формат и в нея влагаш множественост на емоциите и на посланията. Това е трудността всъщност. Да. И майсторството, да, което, да, трябва. И освен това, аз много ми е правило впечатление силно времевия възрастовия обхват на читателите на Диан Енев. Не знам дали знаете, но той, два негови разказа преди години се даваха за седмокласници. Да, знам, да. Да. И да ви кажа, ние сме го канили с директорката Велка Недялкова, ние сме го канили в нашата езикова гимназия в Пазарджик, трябва да ви кажа, че се изненадах, учениците много му харесваха нещата и не само. И да кажем, той се чете от юноши до възрастни читатели. Това е само много показателно. Вижте сега колко интересно, той се дава на седмокласници за литературен преразказ. Да, с елементи на разсъждение. Така. Обаче, това е наистина, ако се замислим спрямо от начина на писане на Деян Енев, това е много трудно. Това е висока летва. Защото трябва да хванеш основните опори в разказа, да ги изведеш, да ги осмислиш, не просто да ги преразкажеш, а да ги подредиш. Точно така. Да. Точно така. И това специално за такива разкази не е никак лесно. Това си е реален изпит. Но аз пък искам да запитам нещо проистичащо от съвременната българска реалност. Тази пресконференция на главния прокурор Иван Гешев и вътрешния министър Младен Маринов идва като обобщение на едно извънредно тежко престъпление, което по свой начин също представлява определена социална типологизация. Подлежи ли едно такова нещо на разказ? Вникване в онзи безнадежден свят на този тип убийци. Социалната затвореност, липсата на хоризонт. Как би се превърнало в разказ? Аз няма да гадая как би се превърнало. Тоест, би ли могло? Едно такова убийство наистина е диагноза за неща, които стават в България и които не са хубави. Но веднага ще дам пример с романа Хладнокръвно на Труман Капот. Да. Който на практика тъкмо такова убийство тръгва да разследва. До там, че се запознава с близките на жертвите, с самите убийци, интервюира ги в затвора и в крайна сметка
освен много високото качество литература, което ни дава Труна Капоти, виждаме, че неговата присъда е безапелационна. Всяко убийство, било убийството от престъпник на жертва, било убийството от държавата на престъпника, подлежи на една и съща санкция. Морална. Което, да, е, което е главното послание на Хладнокръвни. Зададох въпроса, защото това се превръща в все по-видима и все по-неотделима част от днешната обществена атмосфера в България, което означава, че за добро или за лошо е сюжет потенциален за разказ. Всеки разказ, според мен, трябва да е предупреждение. Да. И трябва убедително да налага тезата, че всяко престъпление рано или късно бива възмездено. Това са най-големите ни писатели. Йовков, цялата му избива всичките си герои. Да кажем Димитър Димов. Значи прошка няма. Така хуманист, точно хуманизма на Йовков се изразява в това, че наказва всичките и ги избива. Да, идва времето за новини, ще направим пауза, след това продължаваме.